Какво забира то всичко стана говно? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Пакта, където ще станат адски интересни неща. Първо, както сте видяли от заглавието, планетата ни ще стане на пепел. Второ, ще отидем за нашият космически кораб. Как ще се случи това и какво ще трябва да направим, предстои да видите. Разбира се, ако искате още епизоди на Пакта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И освен това, да ви напомня, че ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Разбира се, ако искате да следите историята в реално време, може да се повярвате в Trovo. Линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Наживо сме днес в 19:00. И продължаваме с Пакта, не с каквото и да било друго. Ако се съберем и достатъчно хора, ще направим раздаване на един безплатен subscription. А сега ви пожелавам приятно гледане. Защо това хард диск така бавно работи сега, бе? Много странно. Той е като тебе. Не е като мене. Пража се, бе. Духни го леко, с духа не всичко се оправя. Ела ми, ела духни тога. Не, мерси. А, 95%. Ще стане, ще стане. Ще бъде работа, ще бъде днеска евентуално. Тръгна той, какво да пиша? Да пали ония да идва. Е, какво да му пиша? Идвай. Пълния тук те скотира. Е, там кашона. А то, кюто, какво даде? Дарение ли? Еми, ако не имаш нищо, накрая тялото ти ще трябва да вземе. А, не, два диаманта имам. Пази ги. Значи ние купуваме 5 човека кораб, 3 ма почтаме за него. Абе, е това е. Добре сме. Живот е хубав. Ти как няма да даваш пари, я изчисти малко. 111. Зими една кърпичка, забърши малко компютрите. Кю. Добре, стой, ето. Валя само няма духаш. Няма. И че се подготвил. Браво, бе! Абе, то симпатия ще излезе. Оня друга нищо няма да даде, нали? Не, пак няма какво да се дава. Усещаш ли как ходиш по тънък лед? Усещаш ли, Кю, как ходиш по тънък лед и ще се щупи леда и ще паднеш? Ходя върху сняг. Не, бе, ти усещаш ли? Не. А, така. Не усещаш. Ще почне скоро да усещаш. Какво е ти? Нищо е. Няма нищо изпратено. Нищо изпратено няма. Получено да е, пък изпратено. Точно, или трябваше да управлява компютъра, Цецо? Ето си, ето още едно сандвиче, те те удариха. Ети Цец. Нямаме по-добър избор, така че. Ми чай ще го прати още веднъж, да знам. Смисъл, въпреки, че няма значение колко път ще го пратя, но пак ще го пратя. Съобщение. Две точки. Пали и идвай. Удивително. Ентер. Нещо се свързва някъде. Някой е забрал да пусне Wi-Fi-то. Някой е забрал да пусне Wi-Fi-то и то сега те първа се свързва и ще го прати. Да, ясно. Като инсталирате компютрите, Ники, защо не си пуснал Wi-Fi-то? Защото съм афектиран. И съм забрасил. Да, извинявай. Да. Идва ли, бе? Да, бе. А, его е. Моля го оцеля. Убиеца. Не. Сигурно ще кажеш, че после сам си е здравил кораба. Да, той се само убил. Да. Гледай кака е спря. Пак кара на отворена врата. Виж те вратата, виж. Виж там, направо. Малко май задра. Да. Спойлера, щеше да забие. Това се звуча като коза. Обаче пак не се появява там на вратата. Шефе! Там не се, бе. То сега като излезе, трябва да му говориш супер неуважително. Показа се. Виж примерно Емо, нали, как се гавреше с него, викари и двете, нали, да, сър. Ескво. Обича да се държат доминантно с него. Аха. Разбираш ли? Да го биеш от време на време. Не, сега не да го бие точно от началото, но в принцип държи се доминантно и много ще хареса. Опознай се, първо, дай тогава. Да. Сега да не ме бавате. Не, за кво? То спък, ти лут ли си? А той ще дойде ли? Е, гледай сега, шефе, аре! Той винаги така стои, гледа една минута наблюдава така. Що сте ти ли, бе? Не, левитира. Той е опасен. Айва се, давай. Бързо трябва да станем в кадър. Аз ги предари оттам да ги издадим. Кадър, в кадър, бързо всички в кадър. Айва се, давай, бе. Какво аз, бе?
Запознай се. Поздрави, Кубе. Здрасти. Не. Катеричок, кажи му Катеричок. Катеричок му кажи. Катеричок, какво става? Какво си позволяваш да ми говори, бе? А, малко се успокой тук. Какво си си приближил тук? Каква е тази... Какво е това? Какъв е този... Парад некъв. Извинявам се, те ми казаха така да направя. Моля! Бе, не сме в детската градина, бе. Аре, стига с глупостите. И за тия работи. За какво му пратих съобщение, бе? Ти за какво ме накарва му пратих? Не знам, забравих. За какво дойде този? За какво? А, да те запознаем. Това е... Затова ли? Аз мислих, че ми носите материалите за кораба. А, да бе. Ей, те са пето. А, да, да, да. Да. Ето ги, носи ги. Тук са, при мен са. Добре. Така. И сега какво? Какво искаш? Специално кораб? Не, искаме кораб. Добре. Върни се на мястото си веднага. Ай, да е вярно, аз мислех, че ме викате. Това е Катеричок. Е мутирала версия Катеричок 3000. Гледай. Има и уши, и нос. Такъв. Защо гледаш земята? Я ме погледни в очите. И си ударил ръчичката тук. Прави малко уважение. Свали я тая... Какво е това да си го сложил? А, от каската как, как сме. Сто години тук. Виж. Така. Същински Катеричок има и ушички. Бе. Але... Какво аз тук имам взел материалите ви и Батман ми носите? Какво е това? То Батман беше се щупил крилото и ние го приотихме тук. И сега си да, го гледам. Да, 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 разбирам. Приотихте го, значи. Е, какво да го правим? Виж го. Окей, окей, that's good. Добре. Да. Що лъжите, че трябва го командваме, бе? Като гледам, стояхте като мишлета. Е, не бе, в смисъл и не го командува. Забележи кой те излага, който иска да вижда агресия. Някой да бъде пребит или убит. Е, пранк бе. Следите пранк, вали, като малък. Чакай сега. Трябва да отидем да оправим вашия кораб. Точно така. И аз съм в курсе. Аз доколкото си спомням... 4. Сега стана 5. Кораба, слава богу, има още едно място. Някакъв късмет тук е, не изкарам. Той може и в багажника, принципно. Той не е... В смисъл, не взема много място. А може през фунията там, де да изстреляхме да го изстреляме. А, извинявай, забрави ти се, извиня. Не ти казах тогава, че трябва да си сложиш крилца преди да... Като ти еш... А, да, няма проблеми, изпатих се. Той преди е падал по глава. Петя да покара за костюми и джакът. Не казах ги предния път. Нямаха бе повече ресурси за атмосфера. Отивам да се привлича, да. Добре, и аз отивам да се привлича. Чакайте, за какво говорите? Костюми, какво? Костюми. Какъв костюм? Ела, ще ти покажа, ела с мене. Къде да дойда? Къде е, там, дето живея. Е, такъв, такъв костюм трябва да имаш. Ти нямаш ли, бе? Нямам. Де ще имаш ти? Колко струва един? Ти пари имаш, бе? 2 диаманта. Чакай малко. Чакай малко. Чакай да ви да аз маям тук един резервен. Стой малко. Добре, ела тук, ела. Та градинка виждаш ли? Виждам я. Ако искаш да ти дам такова костюмче, трябва да ушеташ. Ох, само да я ушетам, или? Ми да, няма да съдиш нищо, защото стават проблеми. Първия е кашон от лявата страна, като влезеш в дясно, горния от долната страна първия. Перпендикулярно, но право пропорционално на вратата. Емо, я ми виж мустака. Какво? Виж ми мустака как е над костюма. Съм си го пуснал така. Диво. Тук има някакви, ама не са тия май. Абе, ти другите работи не ги пипай. Костюм търси. Орва са там, те за други неща се ползват уния облекла. Ай, тука намерих един. Не ме гледай. Ако искате да ви подготвя Wings да гледате в кораба, аре по-бързо. Какво направи това? Стреляш, после ги биеш. Ето бе, преоблякох се. Къде е, бе? Къде си, бе? Излизам. Сега бе, идиот. Виж какво иди. Верно, бе? Облякал се, бе? Аре, защо само аз? Не, виж сега, ако всички не са идиоти, само ти си идиот, значи може би не е в костюма проблема. Ти искаш да изкараш 3 диаманта. Как?
накарай Цецо си свали каската. Само ти казвам да знаеш. Цецо! Гледай си работа. Свали си каската. Няма! Що? Проблеми ли имаш? Ай, работа. Патронът чака. За почест? Бе ти с ракетката. Що не ме гледаш? Нещо да не се подпъзна. Абе, ракетката! Нещо май е заседнал снега. А, попадна надолу. Ей, Костана, ваше превъзходителство, вие го изпарихте, май. Пип. Защо, май няма. Трябва спешно да се качваме на кораба, защото има проблем. В единия реактор. Оу, шет. Мембрания ми го съобщи. Охо, що мембрания казва? Трябва спешно да отиваме. После ще го мислим него. Ебо. Можем да пип. Чакаш, оставя едно устройство, ако случайно се появи. Не може да... ако случайно се поизрови от някъде, не може да... влезе в една червена дупка. Да къде ми ще без покана, бе? Не каза да идваме в кораба? Да, ебо. Ама не съм те поканил. На вратата. Веднага. Трябва само да отида таком. Няма да влизаш. Ще отида само да хвърля там на ни работи. Да, хвърлите на спокойствие. Ако дойде... Можем ли да заповядаме вътре, господин генерал? Можете. Благодаря. Ха! Бак ти кораба! Стоп! Абе, как е стоп, бе? Къде мърдаш, бе? Green light! Абе, ти какво? Ма хай ги тия броди ще... Кво, бе? Абе, я се съм лечи, бе. Къде да не знаеш процедурата? Един момент, господин генерал. Хале, колко сте мръсни, пак ще минаваме, ще си правим шауър. Бейби шауър или какво? Не, не. Такъв беличък с пяна. Това работа. Това звучи, мерси. След 6 чупени крака ще ми дойде добре. Малко пяна ти трябва съм. Сега, аре бързо. По местата. Ти е там. Ти е там. Ти стой. Ти. Там. Аре. Е. Аз... Ти кой? Ти следена. Ти къде? Аз тука. Ти ляво. А ти къде? Абе влизай бе, какво питаш. Идвай ти. А ти? Застани там. Зад... пред него. И се върни, а така. Гледайте се. А така. Сега стой малко. Сега погледнете всички надолу. Е, знаете си. Гледайте надолу. Така. Гледаме надолу. И броним. Някой да върви от 10 до 0. Дай. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 0! Много як шауър. Чувствам се по-мърсен. Отивайте отпред бързо, аз ще проверя дали вратата е затворена. Чувствам се по-мърсен. Знам тук аз. Щом ти харес? Къде бях седнал аз, бе? Тук ли? Айде, седе си отзаде. Де седа на място, немо, бе! Седе си отзаде. Вярно. Е, не се научихте места. Кой седна там, бе? Ау! Биг Мистаке. Кой седна там? Кой си ти, бе? Бери Биг Мистаке. Мале, не, бе. Опа! Там е емо. Седне там отзаде, до цето. Опа. Там е място на емо. А така. Под седалките ще намерите слушалки, модерни слушалки, такива бъц. Така. Вземете си ги и си ги сложете в ушите. Уф, тази пауза не ми хареса. Тази пауза беше да, двояк. Слагам си бъц в ушите. Бъц в ушите. Така. Ма не намирам слушалката. Така. Айде, готови сме. Трябва да се отвори кутийката, автоматична е. Явно си спомнеш. Да. Какъв е плейлиста с музика тука? Мембрания, ще разбереш. Кво? Галена има ли? Аха... Мембрания може всичко. Такъв чоглист ли се бил, бе? Мале. Питам само. Мале. Ти го върху ли вече? Сложите мембрания? Да. Проверете всички лампички светят зелено, моля. Всичко свети. Мембрания! А ти отдат не си сложил слушалките. Кажете му да си ги сложи.
Казваме ти. Я служа слушалката. Ой. Ой, ой. Ай, ей. Ага. Здрасте, здраво! Какво става без предупреждение? И тя предупреди три пъти. Ой, чай, че се обръкаш по върна. Батман. Я се обръкаш. Не те гледа долу, Батман, ще стане лошо, бе. Май, гледайте в една точка напред, че е лошо. Бат Георги? Маля, до кога ще скача, бе? Майко! Набрани е хора по експресния път! Моля! Не те чувам! Не се чува, я пидам! Какво? Това полуде! Какво? Ало! Е! Ти я бъц нещо... Абе, ние скочихме в газа на географията. Къде? Стигнахме ли? Май. Май? Или? Някакво пиано чувам. Май касахме. Мъртви ли сме? Доко. Дестинация на 140 000 км. Последен скок. А. Е, ба! Само един последен. О, какви думи! Аз ще повърна. А, така. Ще поръщаш да затварям с тук, да не... Стигнахме ли вече? Мембраня, къде се повръща тук? Е, пред тебе има... чувал. Не бе! Има ли клозет? Ти си чувал, бе. А нужник? Дестинацията е тук. Аха, дестинацията е тук. А не сме ли ни на... за още 30 секунди. Бе, не мърда без тото си, бе. 2, 3, 4... Къде са двете нули? 7, 8, 9, 10... Нещо сте били на море. Татавк и следния. Трябва един да се качи на това нещо, дето е антена. Батман. Батман. Не. Батман отиде на антената, Батман. Ау. Абе, трябва някой да отиде там горе. Е, Батман? Кой иска да отиде? Батмана. Той тръгва вече. С помощ с ракетните бустери. Ами май ще ми трябва помощ. Че нещо стълби не виждам. Е, къв Батман си ти, бе? Е, той човек казва, че не е Батман, че е катеричка. Абе... Аре, бързо, бързо ще изтървеш това, ще паднеш откритие. Космо ще те не намерим после. Опа, горе съм, горе съм! Не цъкай бутони, докато не ти кажа. Добре. Виждаш ли ме? Чакай се, ама тук има два бутона и една ръчка. Така, трябва да има на, един от дърво, не го цъкай. Какво трябва да има? Един от дърво, не го цъкай. Добре. Не, да го цъкнеш. Не, не го цъкай, бе! Така, аз не ще цъкна това нагоре, ще активирам веригата. Ядрената глава ще се задейства, може да стане ядрена експлозия. А, да. Чакай бе, чакай, ако ти не цъкнеш дървеното нещо там с лапичката си веднага, разбрали? Ти трябва ми кажеш, добре слушам. Еее, майко, какво направи? Защо пратихме тост тогава, бе? Не знам, не знам. Един път да го пипнеш с лапичката, ако повече от един път го пипнеш, ще станат едни лоши работи, дето са много лоши работи. Абе, мамата си трябва. Добре, само кажи кога. Само един път го пипаш. Готов съм. 3, 2, 1, дай! Добре сме. Ще мрем ли? Кво става? Зарежда. Виж как зарежда, гледай какво става по лъжицата, гледай какво става. Върчат някакви лудници. Какво е това зеленото, господин генерал? Бре, не умряхме. Трябва ми спише, та. 21 минути. Момент. А какво е това зеленото, господин генерал? Ядрена енергия. А то си е сложил крилцата обаче. После а, не бе. Е, не бутай! Ръката бустер! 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 Аз вече се... Ей, тука! Добре си бях там.
Хубаво ми беше там. Искам надолу да ходя. Ало! Ало! Господин генерал! Не, бе! Къде отидахме, бе? А, но беше гекста. Но беше гекста преди да пропусне тръбата. Господин генерал, предупреждаете за такива неща. Добре. Що ли дохме до тук? Аз не разбрах. Да гледаме отблизо. Сега ще ви обясня чудото на чудеса. Така, така. Така? Ой, ой, ой. Аха. Той я замина. Не, не, не. Аз не знам ще... да гледам. Ще те затисне някой там. Внимай. Ще тупне един камък по главата и те ще обрещне като куче. Три, две, едно. Пустата нова година! Айде! Остана ли? Ай, сектира. Човек, като нов бе! Готово ли? Гениален е! Майче, да! Майче, можем ли да се качваме? Що си стои същото нещо, е? Как ще се стои? А? Добър ден! Тук съм, Русия! Ало? Това намерих го, намерих го! Ох, майко! Тя още го търси. Тя, аз само... Тук е! Мембране се беше притеснил за тебе! Аз преди път и казах, че искам да врата едно кръгче с нея, тя може би за това. Ама да вземе да спрем тези ядрени работи тук, да не стане проблем. Ама... По това ли трябва да мина? Май... Лелей! Така, вече ми е по-спокойно. Давай, бъде. Моля, насочете се към кораба. Насочвам се. Насочили сме се? Аз пай съм на дупката. Няма дупка. Оп! Ето тук съм. Браво. За браво, благодаря. Искам първо едно благодаря да чуя се пак кораба и движа... Благодаря, господин генерал, за всичко. А ние може ли да го видим или направо да благодарим директно? Дайте му целувка. Благодаря ти, генерали, на Марусия, на Амебия. Как беше? Благодаря ви, генерали, на 6 галактики. Дай му целувка, бе. Не, няма да го целувам. Що? Що от ръце, които са отцапани с кръв, аз не целувам. А, е, целуни друго. Ди! Сходете след мен да ви разходя. Да, верно. Кайски, какви цветенца има? Много елегантно. Празно място. Може да сложите каквото си поискате. Ехе, интериорни промени ще му оправим даже. Тук имаме още празно място. Елате насам. Почто има и целия да е празен. Тук имаме празно място и легла. Може да сложите каквото поискате в празното място и да махнете леглата. А на леглото може ли да сложим когото поискаме? Може. И едно легло на склад и кораба. Гнусни работи. Тук имаме... маси и компютри в някаква миниатюрна форма. Ако ги намерите, супер. Има цветя, има някакви работи. Тук, ама давно не съм влизал, разбирате. Тук насам има още една спалня. Тук насам... А клозета? Да, клозето къде е? Защото ония се си огина. Генерал, ние сме петима, има четири легла. Е, това е... Ти живо и здраво. За който няма столче, има колче. Е, тая празна стая, и тук там опикайте и да сърете, няма предснея, няма нищо друго, няма. Е, да, как празна... Добре, аз ще друсна много на тога. Стая, както ти е Сергиум, ще стане мазаляк тука. Тук. Величественото кокпит. Кокпит? Да кокпит е това. Кое да кок? Кок? Нищо ли съм те питал? Кокпит. Кокпит. Е, кок, не означаваш ли друг кок? Точно места има. Това копче, какво прави? Чакай, не цъкай, бе! А, добре. Ще излетим. Ти обясня. Това някаква случайност ли, че има пет седалки, да? Айде, стойте тук, отивам да донеса Voice Assistant-а. Вие си изнесете име. Имате 5 минути, максимум. Ненка! Ненка. Оруспия. Аз го съм за Ненка. Маруля, бе. Добре, може да е, може да е мъж и да го гръстим господин България. Не. А, такова. Борислав. Не, чакай, нали бяхме такова, бе? Доко! Чакай, бе! Доко, не, доко! Бе, нали... Не, бе, нали бяхме такива, бе? Русали! Русали! Русал, ще го кръстиме Русал! Добре. Е, какво? Нека да е женско. Русалка! Русалия! Кучката! Или кучката? Не. Кучката става. Няма жени. Що? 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 Защото пък искам мъже, що? Не толкова... Искам си го каза. Какво беше Цецо да излезе от гардероба? Че нямам телефон да го
клипна това име пейджър и само с пейджър не мога клипна, иначе с телефон ще го клипна. Така, да. Вече си в играта, давай. Предлагам да е Котю. Така може хем да е мъж, хем да е жена. Котюто любовно, да. Гласуваме за Котю. Аз съм за. За. Приема се. Ще бъде Котю. Чекаме, как па ти веднага приели си, че от другите какво са казали? Ми вие мълчите като газове. Ти като си от 2 месеца с запек, аз подигравам ли те? Месец и половина, ако ти знаеш. Той ще го изкара, той ще го изкара по-голямо от кораба, бе. Добре, бе. Ето го, бе. Може просто пръци. Неутрално. Може да е джендър, може да е жена, може да е мъж. Кой каквото иска си представя. Да, то вече на нещо пръци. Време са секви. Пръци, да. Абе, ако просто е дади... Дади. Да. Това вече е интересно. Дади? Дади в пратини вкъщи. Дади, към патрона, моля. О, да, добре звучи. Дади е добре. Или о, дади, дади. Значи дади ще. Аз мисля, че не как? Само цето си пада по мъже. Май всички минаха натам. Кво искаш да кажеш пак ти, бе, кю? Лека, лека всички си казват. Без да ги питаш дори. Дали говори правилно, трябва да го накараме 13 пъти да каже кут-кут. Дади, можеш ли да кажеш 13 пъти кут-кут? И си обираш лайката. Кут-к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 ут. Бетоле. Край. Бетоле. Що ми той запя кут-кут, бетоле. Идеален е според мен. Знаете, едно, че по време на път Дади не може да говори, защото три, е съсредоточен върху системите. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, Пътуваме вече! Ага, лежаваме червева дупка. Интергалактически скок след. Да. Три. Да. Две. Да. Едно. Да. И 7, 8. И 6, да. 4 сега! Тръща се здраво за седалките. Къде сме? Моля? Ехо? Що? Къде? Къде сме? Браво, това е на... Не е му купола! Виж, напред. Стигнахме ли вече? Това е на... Да бе, стигнахме. Бре. Това е на ему... Това е акварима. Да бе. Аз не виждам. Един път може да виж такъв акварим. Чакай, а за какво се прибрахме? А за какво се прибрахме всъщност? Ми, къде? Какво да правим? Друга работа имаш ли? Нека не искаш да отидеш ли? А, не, питам просто. Аз си избирам дясната спомня, между другото. Чайте малко. Са прибера до вкъщи. Си тегля леглото. Го вземеме в кораба, защото има едно място, което... Също не стигат, нали, леглата. Кво става? Майко, нещо... Ай, това да, се погледаме! Гърмът! Какво? Какво се случва, бе, братко, бе, майко? Абе, бех си в горката ми къщичка. Горката ти къщичка стана на салам. Аре, че ще умрем, бе. Тук има някакъв пасажер, който май не сме го викали. Абе, абордаш е, бе. Цецо, ела тук, стане баля. Тя не бързо излита! Цецо! Чакай, ей, не пали! Не, бе! Сядам, бе, седам. То не пали, той вече запали. Ей, Цецо, ще стане беда. Ще стане много голяма беда. Таман, на време. Ами, котката малко да, май е замина. А, той капитана, какво прави отпред, бе? Кое? Привидя ми се някакъв. Така. Стигнахме ли вече? Охо!
Даде, да. На къде пътуваме? А какви, да, какви координати му сложи, бе? Защото нищо, ами аз нищо не съм слагал. На къде пътуваме, даде? Yes. Кой му каза да ходи напред, просто? Еми, казахме му да се изчезваме от тук. Знаете къде отиваме. Добре, двигателите имат ерор, получавам бели точки в черните очи, спираме нещата, абордаж. А! Моля! То умре! То се умря! Даде, даде, не, не сега, даде. Даде, има ли натрапник на кораба? Ай! Нещо гръмна. Отварих, гръмнаха на даде и опашката. Какво опашката? Опашката замина. Малей... Ей сега, поранели сме. Ти виж какво е долу, бе. И продължава, а... Що има хикс там? Виж там долу има хикс, бе. Издълбан хикс. Да. Де, бе? Това изглежда все едно нещо маркирано. Долу има издълбан хикс, бе. Ай, какъв то хикс, бе. Не знам, но продължават да падат. Нещо па... А, и другото крило замина. Ние ще можем ли да полетим се? Да, но... Даде е железен, бе, как? Даде, жив ли си? Жив е, жив е. Чувам нещо, чувам нещо, чувам нещо. Остава? Стана, бе. Закърпите ли кръвото, бе? Бетон, да, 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 да. А, спря се. Дадето, крилото как е сега? Боли ли? Добре ли? Нещо пада! Нещо пада! Леле! Виждате ли го? Да, да, нещо, нещо пада, хора! Малко е. Малко е, спокойно, спокойно. Малко е, камък е. Камък, добре. Какво става, бе? Проблем? Аха, малко е. Няма колко проблем. Да е малко? Проблем? Няма проблем, той е малко. Е, само едно беше спокойно. А... Аз мисля, че нещо не стана. Аха, още едно пада обаче. Добре, две, максимум две, няма спокойно. Да, бе, то нищо не прави. Вижте, Цецо, къщата е почти жива. Да. То нищо не се случва. Без това. Как нищо не се случва? Я гледай, бе. Абе, света се изпарява, бе! Къде се изпарява света, бе? Добре. Цецо, нали къщата ти е добре? Ти това... виждаш ли какво виждам аз, бе? Виждам. Не. Абе, света се изпарява, бе! Абе, виждам! Дига, вина оттича! А, аз мисля, че и кръчмата замина. Какво замина? То всичко стана говно! Майко мила, планетата ни като гледам ще стане направо на сол. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!